Кампанията да помогнем на хората в нужда стартира в началото на месец април в ромският квартал Изток. Тя е разделена на няколко етапа, през които социално слаби семейства, възрастни и болни хора получават хранителни пакети, осигурени от Сдружение Ларго, читалище Васил Левски и общественици от квартала. Това е най-голямата помощ до момента. От фонд Обединени срещу COVID-19 сме получили 10 000 лева дарение. Вчера са направени доставките, 300 пакети за храни от първа необходимост, плюс белини и течен сапун, маски, брошури имаме принтирани, които раздаваме, маски за многократна употреба, 250 пакета ще се предоставят за хората от квартал Изток, 50 пакета сме дарили вчера на социалния патронаж на община Кюстендил за възрастните хора от града. Хранителният пакет съдържа стоки от първа необходимост: брашно, захар, боб, ориз, леща, олио, консерви и дезинфектанти. Помощите се раздават в офиса на Сдружение Ларго по предварително изготвени списъци. Стоянка Димитрова и мъжът ни са без работа и трудно намират пари за храна. Днес те получиха хранителният пакет и ще посрещнат по-спокойно следващите няколко дни. Много съм благодарна, че ни дават от тук за хранителни продукти да ядеме. Оти няма работа, няма къде да ходим да работим. Благодарно на тех, че ни дават продукти за да прехранваме децата. Трудно ли е сега положението след... Но да, много е трудно. Ти няма работа, няма къде да ходим да работим. И така. Как се справят? Еми зле. Как ако не са те да ни дава да ядеме, няма откъде. Просто няма. Без работа е много трудно. От началото на кампанията до сега са обхванати над 600 семейства. Предстои и четвъртият, последен етап, през който се предвижда да бъдат раздавани и храни за малки деца. Целта на организаторите е помощта да стигне до над 1000 нуждаещи се. Идват хората, изготвяме списъци на малки райони, за да стигнем до най-нуждаещите се. Не може да обхванем всички, но виждаме там хората, които са безработни от началото на пандемията, които нямат работа с многодетни семейства, хора, които са болни, хора, които са с увреждания. Това, което сме направили, сме 500 лева от тези пари сме заделили за храни, за деца от 0 до 3 години. И от понеделник ще закупим храните и ще предоставим на 20 или 30 семейства на деца, които имат бебета и нямат възможност да закупат храните. А колко общо жители Таротски квартал тук са обхванати до сега в кампанията? Ами над 600 семейства сме обхванали до сега в трите фази в раздаването на продуктите, като предстои още една помощ от Френското посолство. Заявиха своята подкрепа, пуснахме заявление, още 6300 лева се очаква за следващия месец за още 300 пакета, така че в цялата кампания, в четирите фази, ще обхванем 1000 семейства. Най-големият проблем за жителите на ромският квартал Изток е безработицата. Тя е нараснала още след извареното положение заради пандемията от коронавирус. Хората се надяват със старта на черешовата кампания отново да бъдат сред най-търсените по прибиране на реколтата, когато един берач изкарва средно между 30 и 50 лева на ден.